готови ли сме? Започваме! 10, 9, всички! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ето е нашата ока, так светла и крайна. Много е красива. Харесва ли ви лъкичката? Много е красиво. Много моля да оставим децата да слязат, за да гледат изпълнението на нашите деца и да са и няма да има място. Много моля всички родители и децата се изтеглят от площадката, за да могат нашите сиверняците да изпълнят нашето поздравление към дядо Коледа. Готови ли сме? Всички деца долу! Сиверняците готови ли сме? Въртете се там, децата. Минете малко надолу. Горе музика!